Здравейте! Днес ще ви представя един от новите продукти на ексклузивната марка G&H. Тази марка е позната на хората по света от далечната 1972 година. Това са ефективни продукти за грижа за тялото. Надявам се, че ние всички си грижим добре за нашето тяло. Този рулон дезодорант изсъхва бързо. Той намалява раздразненията, успокоява кожата, предоставя антиоксидантна защита, поддържа балансирана бариерата на хидратацията на кожата, не оставя петна, има гаранция за удовлетвореност 90 дни. Само плюсове. Аз се доверих, направете го и вие.